този клип ще разкаже реални истории на хора, които от просто идеи са направили милиарди. В този клип искам да насърча ние хората да не си поставяме лимит на мечтите и на мислите, да не вярваме и да не се съгласяваме с хората, които ни казват какво не може да направим и кое не може да стане. Всяка една мечта, рано или късно, тя става реалност. Ако повярвате в това нещо, гарантирам ви, че всяка една ваша мечта ще се сбъдне. Първият човек, с когото започваме, това е Марк Зукърбърг, създателят на Facebook или така наречената нова компания Meta, която притежава Instagram, Threads, WhatsApp, Facebook. Докато Зукърбърг е в Харвард, той създава приложение, което се нарича FaceMash, което в последствие става популярния Facebook. Тази социална мрежа той я започва от общежитието, в което живее, и това в момента е една от най-влиятелните и ценни компании в целия свят. Имала идеята човека да станем по-социални, но според мен покрай тези социални мрежи май сме станали много асоциални. Но това са някакви мои мисли, които нямат нищо общо с клипа. Следващата компания, това е Apple, започната от двамата Стивовци, Стив Джобс и Стив Возняк. Те започват Apple в един гараж. Да не говорим, че Стив Джобс няколко години преди да създаде Apple, той е обикалял да събира шишета, за да може да ги връща за стотинки, с които да си купи храна. Да започват Apple в гараж, като сглобяват първите Apple компютри, и заради отвореното мислене като цяло към технологиите, следва поредица от много успешни технологии като iPad, iPhone. Едно време имахме и iPod. Apple е огромна революция в технологиите, макар че има много фенове на Android, на Apple. Всичко започва от един малък гараж. Следващия е Джеф Безос с Amazon. Той също започва от гаража си. Абе, това някаква тенденция ли е с този гараж? Ако милиарди се правят от гаражи, да взема да изчистя нашия гараж, да прехвърля всичките дърва някъде другаде и да започне там някаква компания. Може би самата атмосфера ще е по-различна. Amazon в началото е било книжарница, продавали са книги. Сега в Amazon може да откриете абсолютно всичко. Amazon оказва значително влияние върху световната икономика, или по-точно световната търговия. Продават всичко от А до Я, каквото се сетите. Имат Amazon Prime, преди някоя друга година купиха Twitch, която е най-голямата платформа за онлайн стриминг. И това всичкото нещо, тези всички милиарди започват с една идея в един гараж. Преди да продължим с следващата история, много се радвам да ви споделя, че този клип е спонсориран от Admirals. Admirals е борса, през която може да търгувате акции, злато, петрол, сребро и много други. Знам, че много хора искат да инвестират в акции, но просто не знаят къде. Admirals не е просто някаква борса, те са регулирани, което значи, че имате гаранция на депозита си до 100 000 евро. При Admirals имате безплатни обучения, индивидуални консултации, огромна група от инструменти, които може да използвате по време на търгуване или на инвестиране. Много добра платформа за инвестиране. Знаете, че аз също съм инвестирал в Admirals една малка сума. Инвестирал съм в Google, Apple и Adobe. Инвестирал съм в тези компании не защото съм гуру и знам, че след 3 месеца цената скочи тройно, а защото вярвам в светлото бъдеще на тези компании. Използвам техните продукти и съм много доволен. Ще оставя долу линк в описанието, за да се регистрирате в Admirals. Знаете, че когато използвате тези линкове, страшно много подпомагате този канал да се развива. И търгуването и инвестирането е сложен занаят. Както може да спечелите пари, така може и да изгубите. Не карам абсолютно никой на сила да инвестира или да търгува. Просто предлагам една много добра услуга за хората, които са решили, че искат да го направят, но просто не знаят къде. Благодаря на вас и благодаря на Admirals. Следващата история е на Хауърд Шулц с Starbucks. Шулц е основателя на Starbucks. След пътуване до Италия му идва идеята, че може да го пренесе цялото това нещо с кафето и в Америка. И тогава той преобразява Starbucks в САЩ, от малко кафене, в което се продава кафе, в най-голямата верига кафенета в целия свят. Тази история ме подсеща, че много често аз, понеже много обичам България, попътувал съм доста в Европа и извън Европа естествено, но някак си не съм фен чак толкова много на пътуванията, но както виждате, всяко едно пътуване може да повлияе на вашето развитие, на вашия живот, на вашия бизнес. Може да черпите идеи от други култури, от други народности. Затова колкото и да искам да се седя в България вече и колкото да пропагандирам, че това е най-добрата държава в целия свят и най-прекрасната природа, не е пък чак толкова лошо да се пътува. Дори ако изключи моето мнение, много си е хубаво дори да пътуваш. Следващата история е на Лари Пейдж и на Сергей Брин. Те създават Google, докато са в Станфордския университет, те разработват нов алгоритъм за търсене в интернет, който става и основата за Google. Google променя радикално начина, по който се е търсило преди в интернет, по който като цяло достъпваме информация онлайн. В момента Google притежава и YouTube, това е платформата, в която гледате този клип в момента. Най-голямата платформа в целия свят за видеосъдържание, и всичко започва с идеята
историята на двама студенти. Най-интересното е, че те започват това всичкото нещо в студентска възраст. Много добре всички знаем, когато ходим на университет, колко много задължения имаме, изпити, други глупости, стрес от изпитите, но ето, момчетата са успели да създадат нов алгоритъм и когато нещо ти е в кръвта, то не може да ти убегне. Както казах в началото на клипа, най-важното е да не си поставяме лимит на мечтите и на мислите. Дори и да успеем да не си поставяме лимит, винаги се намира някой, който да ни каже как твоята идея няма да стане, как твоята идея не е толкова добре замислена. И живеят около година и половина в Родопите и тук използват един израз, който много ми харесва. Не го бях чувал допреди. Смело и безотговорно. Някой път не трябва да вкарваме толкова много мисъл в нещата, които правим. Ако го усещаме, че това е правилното, значи то е правилно. И ако сме направили грешка, то пак е добре, защото знаем в бъдеще какво да не правим. Вземайте съвети само от хора, които са на място, на което искате да бъдете. Още по времето на английския ми канал аз вземах много съвети от мои приятели трикари, от други приятели тук в България, които халхабер си нямат с YouTube, но аз вземах съвети от тях, вместо да слушам себе си, кое е правилното. И по този начин правиш много грешки, но тези грешки можеха да се избегнат, ако слушах себе си. А пък дори някой много мъдър човек да ви съветва нещо, аз да ви съветвам тук в YouTube клипове или други ютубъри да ви съветват неща, гледайте да вземате от всичко, което следите, от цялата информация, което поемате, най-полезното за вас самите. Защото всеки човек е различен и минава по различен път и моите трудности може никога да не станат ваши трудности. Както и обратното важи за мен. И колкото и клиширано да звучи, всичко започва от тук. Наистина само с една проста идея. На човек естествено не са му нужни милиарди за да е щастлив, може да бъде задоволен с доста по-малко, но целта с този клип беше да покаже как с една малка идея ти можеш да разраснеш компанията си толкова много, че да е един гигант в световната икономика. А пък ти да си я започне от един гараж с няколко стотин или с няколко хиляди долара. Ако този клип ви е харесал, може да видите и този тук. Чао!